Здравейте! Сега не виждате, разбира се, но ще играя Майнкрафт. Да, създадох света преди малко. И сега нека започваме да играем. Бях спалнат на едно странно. Не странно. Какво е странно? Някакво дърво. Да, дърво. Момент. Така, вижда ли се хубаво? Да. Да, добре, хубаво се вижда. Не съм много добър на Майнкрафт. Така, дърво. Така. Yes. И къде отидоха другите дърва, бе? Аре, бе. И дървчета, ето го едното. И ето го второто. Сега. Как ще излезнем? Ето така. Ще направим. Смърча ще бе крафтинг тейбъл. Ще се направим най-важните, според мен поне най-важните неща. Вече. И кирка. Така. Меча за всеки случай. Кирката ми за пещери за такива неща. Някой да каже дали ще. Между другото, ако някой иска да игра с мен, ако някой иска да играе с мен, може да ми каже в коментарите. И моля ви да изгледат малко повече клиповете. Айрон! Дами и господа, първия айрон! Ха-ха-ха! Хванахте сега айрончо. Само че после направих много яко. После. Копай, спирам да копая. Копне. Така, сега отивам да взема осите с дърво. Що говоря така, бе? Така, осите дърво. Би. Тихо, бе. Куче, бе. Извинявайте, кучето ми се разлага. Извинявайте, нищо стана по-тъмно. Сега ще изследваме нашата хубава. Там близка пещера. Знаех си, че тук ще пада. Тогава да изследваме тази. Това да не е голяма пещера. Не, това малка пещера. Така. Кажете ми, коя игра предпочитате? Subway Surf, Майнкрафт или пък Том Око? Извинявайте, това от телефона ми, нещо ми се показа. Трябва ми точно 3 камък. Така, крафтинг тейбъл. Така, да видим. Нали с камена се копаеше първоначално? Да, с камен. Аз съм сигурен, че дървената не може. Аз съм предизвикателен. Влизам надолу. Да, ще има нещо.
И ми свършиха торчовете. Клипът стана 5 минути. Значи, сега ще поиграем малко на Subway Surf. Това ще бъде... Как да го кажа? Смесен клип. Смесен игра. Да кажа, че утре ще има клип на моята гостенка, ако очаквате номер 2. Така, сега Subway Surf. Дън. Момент, забравих нещо. Нет, не. Нет. Не. Хи. Бам. Извинявайте, че казвах ни, да. Yes, това точно не очаквах. Денят на главната мистериозна печка. Или супер мистериозната. Пет минути на всяка игра. Сега бях направил 5 минути Майнкрафт. Сега 5 минути Subway Surf, 5 минути MyTom, която бяхме снимали и с моя приятел Емо. Още един път казвам, имаме друг канал, където се снимаме на същите игри. Лайв! Днеска думата е лайв. Добре, вече се стара колкото може повече да коментирам, за да е по-интересен клипа. Да начуват песента. Не, всъщност не ме бърка, чувате ли песента? Не ме бърка за вас. Шегувам се. Вие сте най-важните хора. Вие точно ти, който гледаш клипа в момента, ти. Вижте! Yes! Ако не видяхте, това беше златна котика. Не знам дали ще игра на MyTom. Думата е събрата. Ще добра. Оу, yes. Ноч е създал Майнкрафт. What? Извинете, нямаше какво да коментирам. Ракетна раница, още един път. Чудя се да ви правилен за вас специалните зрители и на игра на MyTalking Tom, или всъщност имам и MyTalking Angela. Моля те, помните се, не се подигравайте. Също утре, ако се съгласи в моята гостенка, може да стане моите моите гости. Защото може да имам и едно момче. И момент напусна песен, че може малко да ви е скучно без песен. Готово. Значи като умра на Subway Surf, спирам клипа. Сори.
И като твърде мистериозната. Yes. Ой! Значи и златна, и мистериозна. И нормална мистериозна котика. Искам да събера хляба, пари, моля. Мале, почти имах рекорда на един. Ако знаете топ рън, почти имах рекорда на един. Не можах да му го мина. Така. Сега момента на истината. Не, това е китарка. Сега, моментът на истината. И това се нарича златна кутия. Не е това. Добре, клипа ще свърши. Довиждане. Каква друга информация да кажа? Казах, че утре ще има клип. Още една, пък откъде са взе? Това е бе. Ма откъде са взеха трите? Някой да ме каже къде са трите? Не знам, но... Добре, и това ще е края на клипа. Довиждане!